покривната повърхност трябва да бъде предварително подготвена. Това означава осигуряване на проветриво пространство под покривното покритие и полагане на паропропускливо вторично покритие. Въздушният канал предотвратява кондензата на влагата под покритието, а през лятото предпазва под покривните помещения от прегряване. Изолацията от стъклена вата Урса SF-35 е пресована в ролки, така че при складиране и транспорт заема до 4 пъти по-малко пространство, отколкото след развиването им. При отстраняването на защитното фолио, изолацията в ролката при развиването се увеличава до необходимата дебелина за вграждане. Препоръчената обща дебелина на топлоизолацията е между 20 и 30 см. Дебелината на изолациите е определена в наредба номер 7 за топлосъхранение и икономия на енергия в сгради от 15 декември 2004 година. В зависимост от пространството между двете гради, разрязваме изолацията на подходящо големи плочи. При това оставяме от 1 до 2 см по-голям размер за по-доброто уплътняване на изолацията между градите. Взимаме изолационната плоча и я поставяме между градите. Върху градите закрепяме с метални окачвачи CD профил на сухомонтажна конструкция. След CD профила поставяме втория слой на изолацията. За осигуряване на нужната топлоизолация, извънредно важни са дебелината на изолацията и точното й полагане. След това върху CD профила с двустранно залепваща лента закрепваме пароизолацията. Последната до определена степен пропуска въздушна влага, но само в количества, които са безопасни за кондензацията в изолацията. Всички надлъжни шевове, отвори и свръзки с стените трябва да бъдат уплътнени и залепени. Накрая монтираме гипсокартонените плочи. Въздухът, който се намира между нишките на стъклената вата, трябва да е сух и неподвижен, защото само така той може да бъде добър топлинен изолатор. Вграждането на изолация Урса е бързо и лесно изпълнимо, а всички продукти са съвместими с околната среда и са безопасни за здравето. Убедени сме, че с изолацията Урса ще се чувствате комфортно във вашия дом.